Така, официално ви казвам, мили мой, добре дошли на стрима, над 90 човека. Тук сме с Вожда, днеска ще играеме на Ранч Симулатор и ви пожелавам приятно гледане. Сега ще видим, ние като сме с него, по-бързо действаме, по-добре се чувства нещата, така че се опитам до някъде да следя и вас в чата. Айде, действаме. Кажи какво правим сега. Чая да бе тук. Сега си има опасност да бъда нападан от някаква кокошка, братле. Но не. Добре, това мога ли да го... Чакай сега. Ще взема това нещо. Така. Аз сега май ще започна да им събирам акитата, ако има такива. Ми май няма. Ще да не настъпа някои яйце. Внимай, че има опасност някоя кокошка сега да поуде и да бъда нападнат. Бегай от тука, бе! Добре. Гледай, бате. Добре, пак ми изчезнаха. Аха. Чакай, бе, чакай, че съм нападнат от кокошка и ще умра, бе, брат. Мога ли да умра в тази игра, бе, от кокошка? Напълно е възможно. Купино ми пръстета. Добър вечер на Даниел от всички пръстета на месета. Мисли да играете Sons of the Forest или Farming Simulator 22 заедно. BVM3, имаме, братле, Sons of the Forest. И двамата имаме, но не сме взели някакво такова решение. Не сме си мислили. Може би по-нататък мога да направим някаква такава модерна дума, ще използвам колаборация. За момента не сме мислили, но това е идея. За Farming Simulator. За Farming Simulator. Аз не е моята игра. Казвал съм хиляда пъти. Още миналия път написах, обаче мисля, че не го видя, щом си отвориш картата отгоре, може да си видиш парите. Аре бе. Къде? А, да, $1200, видях. Благодаря ти, пеше. Благодаря, живи здрав, братле. А, брат, може да пробваш мотор там, behind the wheel. Open Insignia, аз съм я виждал играта, ще я пробваме, братленци. Да, възможно е. Виждал съм играта. Стига бе, бате, какво става с тази кокошка, бе? Ядосал съм много едната кокошка, братле, ще остане да си почине и после ще дойда да видя какво става. Тя просто е подивява, не е върху себе си. Цвети, добре съм разбрали се защо прасетата умряха от старост или от глад. Дяло, че още не съм разбрал, според мен умряха от старост, защото бяха много дебели вече. Какво правиш при прасетите, бе, братле? Притесняваш ме? Ние оправям се тук настройките, защото се оказа, че понеже екшена иска за старт на стрим контрол и F9, пък с F9 се спираш нали, визуалните елементи в играта. Добре. И без да искаш се спрях стрима. Добре. И сега оправим тия работи. Добре. Та кокошка вече успокои ли си тук, че... Чай да взема това. Не е добра идея да е тука. Защото после не мога да се оправя. Така. Си го оставя тука, дай да взема яйцата. А какво решихме? Топа ние нямаме месо вече, нали? Ние нямаме месо, братле. Така. Може да се мръдна тези кокошки малко? Я разчистете малко кокошки. Дай това яйце тука да го видя. Я излез малко на въздух. Айде, втори опит на Вожда да е добре. Ооо, кокошката, братле, избяга. Така, я да видим, три яйца, тия три яйца тук са с вътре пиленца. Така че, забираме ги тук в чат. Така. Ице, добре съм, братле. Добре дошъл на стрима. За коля, само тук, той може да ги оправя набързо тези кокошки. Братле, знаеш какво мисля да взема да пусна и тук някъде в началото? Мисля да пусна къщата. Обаче не съм сигурен къде точно да я сложиме тази къща. Аз смятам да отида първо да напоя прасетата. Ма те имат, няма какво бе, то май автоматично се напояват. Аз съм ги... Там като отидеш на ветърната мелница ги напояваш автоматично. Да, мога да измислиме някаква къща. Леле, бате, има 4 къщи, която 4-те, коя да вземем, братле? Ретро фармхаус. Или... Естествено,
празната. One story house with three rooms. И тук е two story house. One store. На един етаж. Най-добрата. Чакай бе, махни го това нещо. Кое? Готово е. А? Ей така е добре мисля. Ей тук в дясно направим. Или как да я направим? Ей това е. Кой знае колко материал ще вземе. Бе много материал, ама така ли да оставим или... Остая така, поне по-малко, по-малко ще я съберем. Ама не като позиция дали е добре. Защото тук влизаш през портала, примерно. Ама тя така не я виждаш, братле. Смисъл, тя е някак си на една страна. Поред мен има достатъчно отстояние от... Ами, защото не искам да е в средата на всичко тая къща. Искам да я качили по-така. Ама, другия вариант е да оставим някъде там в средата да направим. Ми, ако искаш пък да бутнем тая постройка тук. Тя така или иначе? Ей, тая тук, дървената. Ми, бутай. Бутай, айде. Ай. Бутай, вътре да няма нещо. Най-отговорната работа на мен са падна. И да има вече няма. А, защо? Но, да, лошото е, че не ни дава... Такова. Материал. Материални ни дава, да. А какво става? Що не мога да... Аз не мога да чупя. Тая маса. What? А, иска първо най-високия обджект да... Не може да си, да си троите... Какво? Не може ли да си троите вие не да има готови къщи? Да бе, да бе, да бе, не си строиме бе, доца. Да, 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 то няма готови къщи. Те къщи тук са някакви стари, дето са останали още от дядо. И ние просто ще ги съсипеме, бате, защото сме вандали. Добре, на мен ми дава да разрушавам. Защото... Май не дава по двама едновременно. Не бе, не бе, дава бе, няма проблем. Просто има нещо, което е отгоре. Валентин Ангелов, благодаря ти, братленци. Благодаря ти много. Просто има отгоре някакви неща, които трябва да се махнат на това, братленци. Давай, бутай го. Да, добре. Попиляхме имането на дядо ни. На дядо направо. Направо му съсипахме кърмата. Отдавна не съм виждал опил от теб. Ице, здравей, братленци. Добре съм, добре дошъл. Действаме тук, ама нещо не ми работят нещата, бе, бате. Нищо не ми работи. Да стоим стена по стена. Не, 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 братле, няма. Няма такова нещо. Ако искаш да лягаме, да спим ни. Давай да лягаме. Е, че за малко да махна палатката. Добре. Нов ден, ново начало. Добро утро на всички. Добре, нека само да видя какво трябва за тая къща и да почна лека по лека да метало 30... Благодаря, благодаря. Валка, благодаря, братле. Дали има за PlayStation? Не знам, нямам представа, момчета. Е, Доте, благодаря ти, брат. Първият ми човек на стрима, добре дошъл. А така, Дотата е много сериозен. Какво искаш да вземе, бе? Триона ли? Чайте вида тук меда, какво става? Трябва да видя къде оставих последно машината. Това мъгла е паднала, темна е мъгла паднала, чакай да затворя тук на кокошките, че ще умрат от студ. Как няма да е първи доцата при положение, че той е кръстника на този стрим? Ти разбрали, че казах преди малко с чулима, като казах за VR? Да. Да, въй братле, направо толкова лошо ми стана. А тя реално тая игра ми я дадаха като го купих VR и тая игра струва примерно 100 и няколко лева. И аз се пускам брутална, много яка. Обаче, сигурно 20 на минути играх. Защото преди това имаше някакви клипчета. Направо, братле, махам VR-а оттатък тя, докато Васито готвеше. И аз покрай ние обикалям с този VR.
Отмахам го и толкова лошо ми стана, братле. Направо ще я да повърна. В смисъл, наистина много гадно ми стана и си викам на къл маля, ако наистина съм дал толкова пари за тази игра. Ужас. Къде си, бе? Къде е Триона? Дай тук, къде си? Не я режа, бе. Ма защо режеш от тук? Дай да режеме там до къщата, бе, бро. Еми, защото тук така или иначе беше Триона и имаше някакви планки. Викам, че е поне да напомня малко и ги давам. Е, сега слушам, ето три дървета. Бат, се предлагам ти да пробваш YouTuber Slime 2. Може и една друга игра има, която момчета искам да пробвам. Казва се... Абе, ще я видите скоро. Мисля, че дадаха ме разработчиците, само трябва да я взема. Не съм я взел все още. Дано докато я взема да не ми я махнат. Какво? Какво мише? Казвам на Христо, защото и той влезе в стрима. Христо Русев. Аха. Да. Доца, чувствай се, значи повечето абонати, да не кажа почти всички абонати на Ники трябва с много системи. Защото без тях това, което той прави, пък и аз това, което започнах да правя, именно благодарение на него и на вас. Защото Ники много добре знае, че аз като цяло едно, че нямам време, второ, че не ми се и занимава толкова много с видеообработка. Обаче след като ма тагна в неговото клипче за обявяването на компютъра и влязаха 11 човека в канала и това някакси ма накара да се почувствам дължен към тия хора, да не ги разочаровам. И се опитам да направя нещо по въпроса, специално нещо качествено, което да се харесва на всички. Чакай да ви какво казал. С това вярни ти трябва телевизор. Доца, те първо, братле, ще кача някакви видеа по-нататъка, може би тази седмица по някое време, за да видите и вие колко е яко. Не се не ти трябва телевизор. В смисъл, не знам дали не трябва телевизор, обаче днес примерно си пуснах Netflix и беше брутално. Сега Netflix мисля, че не мога да ви го покажа на видео, защото има там някакви неща за авторски права, да, и няма как да ви го покажа на живо, но днеска сутринта станах специално в 7 часа съм се борил преди да стане жена ми и викам чайта да включа да видя за какво става въпрос. Направо го пускаш VR-а и както си... Що не мога сложа това? И както съм се седнал на дивана, изведнъж се появява братлея в някаква хижа и пред мене телевизора, примерно стоинче телевизор пред мене и си пускам някакъв филм, всичко се притъмнява, всичко става такова някакво тъмно, нали, остава само телевизора, въпреки че продължаваш да виждаш нещата в хижата и е някакво много, много приятно. А иначе YouTube, ако решиш да гледаш YouTube, направо мога да си се носи в киносалон. Много е яко. Божедар Цветков, здравей. Христо, добре съм, а ти как си? Какъв е канала на Вожда? Вожда 89. Вожда 89. Така, спираме го това нещо. Тук ли ще продължим да кълцаме? Не, давай да ходим там. Ще го вземеш ли това? Да. А има ли място да го сложиш ли? Да. Към просто да е по-под... Извинявай. Сега от тази страна ли почваме да... Или директно ще ги... Ми, дай да сложим някакви, да видим колко още ни трябват, защото те май не трябват много дъски. Опс. Аха, то стена по стена ги правиш. Много яко се получава, като играят с двамата. Радвам се. Ясно се радвам, че ви харесва. Знаеш ли какво, братле, тук ще сложа някъде Триона, ще го сложа Триона по-насам, за да нарежем директно до къщата. Добре, ако искаш ще строя, аз ще секая и така. Еми... Антонио Мацковски, бате. Ми, доца по принцип си прав, но
за всяко нещо си трябва ти качествени хора и аз се радвам, че такива момчета и не само момчета, защото в канала на Ники има и момичета, благодарение на такива хора, малко или много ме мотивират качествените хора да направя нещо. Той Ники много ме мрънкаше, в смисъл много не ме е мрънкал, но ми е предлагал, нали, аз се нямам време, се не ми се занимава, връщам се изморен от работа, искам да седна да подсъкам, а не примерно да кажа наши играе и нещо да се случи, да заблудя някой. Е, още една планка, къде е, бе? А, е тук в средата. Не, не, бе, ни трябва, това... не ни трябва повече такова, братле. А, постана се. Може би още някакво... Ще има ли Pumpkin Simulator? Да. След тази игра ще има и Pumpkin Simulator. Не бе, брат. Ленце! Вземи го. Абе. А, явно много кликам. Чакай сега. Но трябва ни метал 30 и бетон. Ама на мен ми дава още някъде да инсъртна. Аз нямам. Аз имам. Аз съм с дървото. Обикалям тук и се опитвам да разбера къде трябва да го инсъртна. Не знам, братле. А, не. 28 планки. Готово. Готово е, готово е. Да, да, да. Чакай. Какво се случва тук? Така, метала съм го сложил, остана само бетона, бро. Май ще трябва да ходим за бетон. Давай за бетон. И евентуално аз ако мога да отстрелям нещо в движение, ще бъда изключително щастлив. Но чакай, ла, той имаме нещо... тук... Как си изкараха къва, бро? Антонио, благодаря ти, братленце. Благодаря, бро. Жив и здрав да си, брат. Жив и здрав да си всички, бе, брат. Ей, как така, бе, брат? Първия стрим за нова година. За новата година и... А само 10 бетон. Но няма проблем. Готов ли си да ходим до това? А, да, отивам. Христо, благодаря, добре прекарах днеска. Днеска беше един прекрасен ден. Тонка, здрасти, бра. Здрасти, братленци. Поставя, бе. Не знам. Аз го взех, ти го взех. Поставя, бе. Аз не мога да зареда. Чекай. И това ти... Си... Направо да си оставим там тубата, поне хем да ни заема място, хем да знаем, че имаме бонус гориво. Ами то да, то мога да отиваме и добре, оставяме. Айде. Отиваме за бетон. Хрусто. Така, обаче аз имам проблем. Чакайте ма, момчета. Дайте ми една секунда. Много искам сега да не прекъсне стрима. Мисля, че всичко е наред. Абе, защото ми беше забил стрима, бе, и не мога да видя, ако случайно стрима спре по някаква причина. Ето го, ето го, ето го! Слизай! Слизай! Слизам! Чакай, че някой... Емилян. Здравей, братленце. Аре, бе, стреляй, бе. Стреляй, бе, бате. Как да стрелям, като се окажа, че не съм презаредил? Чакай, старвах му. Чакай, той е в нашата посока, идвам. Ще пускам линк за стрима на Вожда, периодично. Айде! Ми, доца пусни, бе, не знам само дали е позволено. Ако не е позволено, някой от ИЦ-то е да пусне. От някои от модераторите, ИЦ-то или Vox могат да пуснат. Къде си, бе, брат? А, идвам. Като е Елена. Брат, чакай, бе, стой. Нещо. Не, да взема ходилната чанта, защото ни така нещо няма да мога да събере. Добре. А пък имам тук някакви неща за продаване, така или иначе, значи трябва да ги вземем. Ми хубаво е да го направим. Тук 5 пилета имаме и яйца. И грозде. Така, добре. Чакай да видя.
Имаш ли 40 години? Аз ли дали имам 40 години? Как ще имам 40 години, аз да не съм толкова стар, бе, бат. Аз да не съм толкова, толкова стар ли ти приличам? Аз съм стар, бе, чак толкова стар не съм още. Къде беше уловката с прасетата? Абе, нямаше уловка, бе, момчета. Умряха от старост просто. Дойде им времето. Бяха много дебели вече и възрастни. Също като те, които правят саламите и суджуците, деца и купуваме от магазина. Те не мислите, че ползват млади прасета? Как е канала? Канала на Вокси? Не, Ице, не на Вокси канала. На Вожда. Намери го в YouTube, братле, Вожда 89. Да, че здравей, приятелче. Жив и здрав да си. Да, че вчера видяхте, че влезе, аз ти говорех, обаче много тихо се чува. Тига, бе. Елинка, добър вечер. За чуваемостта. Здравейте на всички. Аз днеска Зори беше писала по едно време за тея... Ето за тези нефтини петна, обаче аз не разбрах как да ги направим. Имаш ли патрони, бе, братле? Сега ще кажа. Че да продадеме сега гроздето, продавам го. 52. Яйцата да не ги продавам, а? Ако искаш ги да пази за месото. За каймата. Добре, за каймата. А ние пилета може да правим на кайма, бе, брат? Камион съм карал, Христо, само на това. Само на курса за C категория. Да, дявол. Моторджис. 1400. С Honda Shadow. Значи моят първият мотор беше Honda VF 500 Magna. За съжаление го продадах и го замених с един много кофти мотор Yamaha Virago. Просто аз се учих на такъв. Ами да, че няма как да си мъчу, приятели, защото се оказа, че не съм записвал звука. Тоест, не бях си пуснал микрофона. Днеска го установих това нещо, защото исках да изкарам отбраните моменти от... Дръж прасето! Държа го. Ела прасенце. Ехоре. Транспорт анимал. Прес и. Еми натиска ми. Не бе, трябва да го... Трябва да го сложиш. Линк за лайфа на Вожда. А, лайфа. Бре. Има ли бира? Няма, бе, Цвети, няма, бе. Днеска съм тук на празна маса. Ари, ще го слагаш ли? Ми да. Да, аз да го сложа. Да. Давай, пускам го. Отивам там, натискаме и не става. Ела тук, бе. И какво викаш, да, че много тихо се чува? Я виж да не си намалил ти нещо. Знаеш какво? Чакай. Такой ги аз ще тръгна. Не, бе, ала, трябваше да го разтоваря. Къде отиваш? Чай да махне и това. Можеш ли вече да... Аха, значи тубата е била проблем. Добре. Аз се качвам. Не ми причи, трябва ходим за бетон. Да, чакай. Мама ще праска. Ще направя една много готина подредба. Ще играеш ли лонг драйв? Не, учете, няма да има лонг драйв днеска. Не, малко вече не знам. Дявол, че добре се чувам. Дявол, че... Честити 274 абоната на Вожда. Йес! Благодарам, че живи и здрави да сме. Смисъл... Даже са 277. Мале! Край. Значи, този канал никога е нямал токс. Така. Давай, чак, ти си човек. Чакай, че аз гледах тук други работи, скачам. Валя пистолета. Стой! Край, отиди. Отиде. Няма. Няма такъв филм, отиде.
вож да ги преследва, той ги надушва и прави магия. Айде. Айде, бе, стига, бе, какво направи, бе? Взе го. Тия патрони струват пари, бе. Е, ни ще ги избим само с една такова. А, що не ми дава тук да го... Ай, стига, бе. Ама убил, тук не ми дава... Този го убих, обаче тук не ми дава да... Я вземи колата, ела при мен. Идвам. Много кофти стана момчета тук. Не може да го бутнеш по някакъв начин? Абе, не бе, брат. Защото съм бил с оръжие, бе. Чакай, сега ще бъде. Абе, аз ще паза тук месото. Пази да ни избере. Можеш ли да гръмнеш ворда по погрешка? Не знам, май не. Трябва да пробваме, ама патроните са скъпи. Ела, ела. Това ще кажа аз. Кое е скъпо? Е, сега доцата, виж какви... Такова, да, съвети. Е. Какво съм опасен, вате, с този револвер. Петина, къде си чинто видно? Е, тука, тука в храсите. Ляво, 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 много ляво. Видях. Ако те убия, братле, не взива да умреш. Май мога, момчета. Да, не искам да рискувам. А, да те гръмли в кръка. Абе. Стой, стой, дай си кръка. О! Не! Не! Стига, нали още нямаше демидж, бе? Това беше просто неочаквано и... Не беше по-ново на момчета по този начин. Аз виж, waiting for revival. О, гъвратле, стига, бате. Няма ревайвал, това аз мога да ревайвам, ние двамата умряхме. Как се гръмнахме едновременно, ще припадна, бате. Че да видим, Шит, бро! То няма си, братленце! Къщата пак е от начало, е, бате. Нищо, нищо, поне направихме кефа на момчетата. 100% съм сигурен, че... че им е било забавно и интересно. Доца! Край, братле! Повече лято чете коментарите. Доцата вика, повече няма се обаждам. Доцата даде много хубава идея с името на стрима, обаче това беше неочаквано наистина. Ама ти разбрали, че и аз стрелях? Да, бе, ти уби мен, аз убих теб, бе. Обаче го направихме толкова едновременно, че... Направо давал кил. Давал кил. Епик беше. Просто беше номер едно. поне пак казвам, направихме кефа на доците и на всички, които да, гледат. Да. Къде си ти? Чакам за Session ID, ама аз не знам дали е също. Там е... Провей. Invalid. Чакай, доцата обърка всичко. Доцата... И аз си играя тук с Кория. О, боже. Дявол, че аз бях на отворени... Ауспуси. Христо, извинявай, не съм ти видял коментара, кола нямам към настоящия момент, но може би в един момент ще се наложи. На моя мотор му бяха изцяло отворени, на отворени тръби и беше... Ми... Аз толкова бързо ще го направя, че... А къде е това, бе? Аз имайте предвид, че някои от коментарите Христо отговорихте. Към настоящия момент нямам кола, братленце, но в един момент може би ще са... А, чакай, бе. Къщата е тук. Тя е тук, ама не е построена, бе, братле. Аз сега я почнах. Тя е отдеве не беше построена, ама поне само бетона трябваше да слоеме. И да, продадахме на нея работи. Аз ги имаме, нали? В смисъл... Ами...
Нищо няма. Това, което към момента сме направили, нали, то е изчезнало. Да. Обаче ще си отрежем пак дървета, ама ти вече си ги направил. Ако не се тесаш, сега ще да е гората. Къде стримва агента? Кой агент? Къде стримва? Ти къде стримваш? А, аз не съм агент. Играя с вожда. Да, така е написал гик. Я пробвай да го блъснеш с колата. Доца! Ай, този път поне няма как да отвърна. Да, поне ще ревайвна. Ай, дай. Дай да го пробваме сега. Тук... Чакай, добре, ава да си построим тук нещата и ще такова. Ще разбиваме митове. Къде си ти? До къщата съм. Режа дърва. Да, дяло, че аз бях с отворени тръби и много, много неприятно ми се получи, защото заради карбураторите и много чаткаше този мотор. И щяха да ме бият на няколко места. Шугувам се, нямаше, обаче на едно в комплекса, в който живее Ники, там на едно място искаха да се оплакват. Ще ли да пишат подписка да ме спрат от движение. И от тогава вече не карам с отворени тръби. И от тогава спря да карам мотор. Да карам мотор. Ама не заради това, не е това причината. Той път сейф направете, да. Отиди купи цемент, докато той реже дърва. А да, и това е идея между другото. А не, обаче като вземеш такова и ако се появи някакво животно, какво правим? Сега малко или много се помагаме, като има живот. Да бе, не мога да хода без теб. Ти трябва още 5 дъски трябва, братле. Така че мога да спираш, ако искаш. Как се казва играта? Румба, играта се казва Ранч Симулатор. Чакай, Елен! Тук има... Тук съм оставил такова. Не, много далеч от тия, братле. Къде е? Какво се оставил? Давай бе. Не, бе. Паткам. О, как го думнах. Как ще излеем звука, братленце? Едни ти казват звука е добре, други казват звука е зле. Вече не знам аз при мен ли е проблема. Ники, случайно колата да е около теб. Не. Аз съм вкъщата. Един Елен. Че се заклещи го, братле. Тук е някакъв стана страшен лабиринт. Още едно дърво, къде бе? Добре, ще се постарая вече за следващия стрим и като цяло за видеята да оправя звука. Братленце, някъде ми дава една дъска. А, на стълбите да не е? На стълбите, бе, братленце. Добре. Готов съм. Добре. Може ли да не хабите патрони, а да ги блъскате с колата? Не, доца, не умира толкова ги блъснеш с колата. Мисля, че бяхме пробвали да блъснем една мечка. Ма сега ще пробваме това, което предложи доца. Тя само да оставя. Wild me. Чакай, аз не съм готов да умирам все още. Добре, значи не става. Добре, тествано. Мета е разбит. Зими ме обаче, сочи. Аз не го видях къде. Е, тук е до камиончето. Аха, добре. Айде, идва и скаче. Чакай да го оставя. Тези ли? Не си. Колко струва играта? Мише, колко струваше играта в Steam и колко струваше? Значи в Steam мисля, че беше около 25 евро или 20 и няколко евро. Намерих я в един сайт, от който аз по принцип си пазаря такива игри и я взех за може би 22 лея, което е много добре. Steam, дебнете, ако държите да си купувате от Steam, дебнете за такова, за промоции. Ще застрелваме ли някой? Не, оправяме яйцата. Тъмън съм приготвил. Стига да си приготвил, чакай.
Прави ли там колата, натовари, оп, още едно ящице има тук. Супер. Има Този начи... Дивото ме соли. Четири яйца. А, моля? Дивото ме соли, взимаме само. Не бе, вземи пилетата. Ма ще не ги сложи в една количка. Ще не ги сложи в една. Ми сега ще ги примести. Защото няма да има място за пръстето после. Аха. Чакай, стой, стой. Стой. Не мога го сложа. Слушай. В тази игра може да се тунингова. Не, не може. Може да си купуваш нови автомобили. Има други автомобили и мисля, че на тях може да се слагат някакви неща, защото има зад автокъщата. Сега ще ви покажа. Попил, че и сега ще покажа, братле. Само да тръгнем тук вожда да се намота. Готов ли си? Готов съм, намотах се. Така. О! Брой вожда да се качи на колата и да стреля по животни. Да, и аз това бях го предложил предния път. Чакай да го пробваме вече. Чакай! Айде. Работя като нелегално такси. Ехе! Как вади... Мале, чакай, чакай. Много ме интересно сега, ако подскочи някъде, как ще има да хвърча като насран вестник? Няма бе, няма бе, стой. Е там, виж, видя ли къде е Елена? Не. Значи, чакай само да кажа тук на... Чакай. Значи, Опелче, ето тук си купуваш коли и ето тук в гаража мога да им правиш някакви тунинги. Чакай бе, чакай. Питна го. Аре бе, оцели го бе. Ха-ха! Ние сме на сафари. Ние сме на сафари, момчета. Мога сафари да ги, симулатор. Да ги преследваме и да ги застрелваме. Ма ние имаме още една мисия неизпълнена. Трябва да намерим... Качи се, качи се, видях още един елен. Качи се, братле, качи се бързо. Чакай, то да не мислиш, че е лесно. Давай. Добре, зад камъка е. Зад кой? Ето тука, ето тука, насреща точно пред нас. Ето го. Аха. Чакай. Добре. Ние тук го обърнахме от ранч симулатор. При! Чакай, стой, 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 не стреляй, стой, само... Не стреляй. Чакай, не съм пъзнари. Не съм пъзнари. Как така, бе? Държа на мушката. Айде, бе, братле. Гръмни, бе. Давай. Чакай, готов ли си? Да. Давай, давай. Айде, айде, браво. Тя е да презаредя от сега. Много бавно презареждат този. От яйцата, но какво ще се не прави бъркани яйца? Абе, то май мога да си готвят някакви неща, защото има... има газов котлон. Но това са неща, които ще пробваме по-нататък. Само да съберем малко пари. Ако искам да е да половуваме още малко, те сме фанали цаката. Да изкараме някакво те. Бе, чакай да дай, отивам да продаваме тези работи. Ако видим нещо, защото застреляме, то ние... Няма проблем. Ще стреля. Петела ти изкукури. Какво направим? Изкуцах нещата. Какво е това, бе? Сега трябва да купим прасе. Ще разтваряш ли количката, братле, докато аз купувам и продавам? Ако е сложно тук... Да, мога да продам, няма проблем. Чакай, чакай, не, стой, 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 я, не, не ги махай, не, чакай, че не ги виждам, върни ги обратно. Чакай. А, така, стой. Чакай, стой, стой, не пипай нищо, чакай, че ще продам нещо, което не трябва. Готово. Стига, бе. Сложил съм само яйцата и това. Добре, готово. Разтварвам ли? Да, разтварвай, продал съм всичко. Днеска ще купа едно женско прасе отново. И ще взема... За какво друго дойдохме тук освен за прасето? За нищо, нали? Май само за прасето и може би да заредим с малко горил. Чакам прасето да литне от люс. Дойде прасето при тебе. Пете да навожда патрони и махне си тубата. Махнахме, бе. А, той вожда го прави, бе. Имаш ли патрони, бе? Да. Сега ще кажа колко, само секунда да... Така, имам... 49 патрона. Охо! Аз съм въоръжен до зъби, момчета. Къде ма тръсите? Тръгваме? Да. Ама, отвори, отвори това, отвори го. Отвори го да мога да стъпиш.
Чакай, че тази само трябва да... Само да не затрежеш прасето, братле, моля ти си. Моля ти се, само прасето. Ще стигне до фермата ли? Да. Моля ти се. Въоръжение е много опасен. Цимент, да, отиваме. Марти, отиваме за цимент, братле. Отиваме от другия магазин. Цимент трябваше. Да, отиваме за цимент. Лева на Марти за цимент. Чакам поне един клип Euro Truck Simulator 2 с Opel. Добре, Opel, ще измисля нещо. Ако има, ще направя. Ако има една Opel Калибра, ясно още се зарадвам. Няма бе, въртленци. Единственото, което чакам момчета, за да мога да играя VR игри на компютъра и да приема да пробвам Euro Truck Simulator в VR или Assetto Corsa в VR, е, че трябва да си купя кабел, който струва някакви парички и да ми се дават още след като съм дал пари за това нещо. Ще изчакам сега на края на месеца. Ходите ли при дялото за задачи? Доца ние ходихме, обаче, нали, ходихме в епизодчето, което заснехме двамата, обаче нямаше нищо. Колко конкретни трябваше, бе? 100? Мисля, че по-малко. Ама не съм още. Не, 150, поне със сигурност. Мале, то е много пари това, бе, бате. Ние ще изхарчиме почти $1000. Имаме... От тук какво мога да си вземем? Нищо. Сидър. Искаш да вземем един сидър? Ма то трябва по... Я кажи сега първо. Култиватор или сидър е първо? Значи първо зависи. Може би ще наложи първо да култивирам земята. Да. И след това да засеем. Добре, искаш да купим... Искаш да купим един култиватор? Защото култиватора се ползва и след... След като минем с комбайн. Тоест аз не знам в тази игра кое е първо, дали сеенето е първо или първо се култивира, после се сее и после се жени. Защото култивирането може да е и след това. Дай да ни избързваме, дай да съберем малко капитал и после деца вика, можем си позволим и тия вълности да проверяваме. Защото ние за това култиватор или за сидра ще ни трябва и трактор. Не, то май мога да го закачиме на това нещо. Мислиш? Да. Еми да, ама ние от него не можем, ние не можем да изкараме нищо от него. От кое? Ами с култивирането ние не носи никаква печалба. Да купя поне ни фойерверки, може ли? Да купи. Ще ги слагам в кокошарника. Не бе. От най-големите. Ще купя ни фойерверки. Момчета, да купя ни фойерверки. Чакай да ви знам. Хорс Тейл. Аз ще застана под тях, т.е. над тях. Добре, купих ни фойерверки, момчета. Искаш да съберем още пари и тогава да... Христо, не съм играл Bloodbox, братленце. Култиватор, сиялка, комбайна. Аха, тонката каза. Първо се култивира, после се сее, след това се жене. Да, ето, да. Ето, джипове, бе, ге знае, той е добре, че той знае. Така е, така е, правил е. После трябва и комбайна, и трактор ти трябва, каза Марто. Ники, има ли сняг? Не, братленце, няма сняг. Да, давай ти си. Айде, фойерверките. Ама тези фойерверки не знам къде ще ги ползвам. А някъде я го сложа. Оп, чакай. Ще го напрасете отгоре. Пробва. Мислиш ли, че не е пробва? Сега е фойерверките. Не мога. Опитвам се, брат. Е, тук има място. Тук. Чакай. А ти можеш да се качиш сега? Сега ще пробва. Чакай. Оп! Ако убиеш прасето, ще се превърне ли в зомби? Защо в зомби да се превръща? Ще ме направо. Не, няма да пробвам. Ако убиеш прасето, ще стане на... На кайма. Знаеш какво трябва да направим? Аз сега сетих, трябва да купим храна за животните за $200 от това, което построихме предния път. За да мога да се зарежда автоматично хранилките, защото кокошките ги изтърваме от време на време. О, извинявай. Мечо, няма ли тук? Не знам, тази земя. Тук тази земя, не, според мен това, тази земя трябва да се култивира първо, братле. Мисля, да, че не е култивирана, да. Нали така? Да. Добре. Първо определено тук ще е култиватор. Да. По принцип, да, момчето е прав, така е процедурата. Първо се култивира, после се сей и после се чака и се жени.
А. Давай, слагай. Сложих. Нямам нищо. Няма, бе. Метала няма, бе, братленци. Метала. А, конкрет още 5 не трябва. Стига, бе. Да. Ей, тук има една труба, ела да я вземеш. Чакай да... Прасето. Пана го. Карам го. Карай го ела, там, гош. Карай я там при другите прасета. По-хубаво вместо култиватор да вземем още една праска. Кали? Но, братле, скъса въжето. Но... Скъса си инжира. Изтървахме ти... коня. И служи при кокошките. Защо, бе? Ще се изплаша кокошките, бе, момчета. Чай да стане вечер. Ей, сега вечерта палиме фойерверките, момчета, за нова година, защото не сме празнували нова година в играта. Готова е къщата, бро. Стана брутална. Можем да махаме тая мизерна палатка вече. Ама не, как бе, ние нямаме легла. Що да ще направим? Чай да сейфам. Ще вземем от мебели в Виденов. Така, сейф. А, ами ето бе, батенце, ето. Сега ще фойерверки за построяването на къща. Ето ще ги сложа. Ма ще изчакаме да стане вечер. Отивам да купя храна. На животните. Ехе, ма тя обзаведена, бе. Да, бе. Ти влезе ли? Не. Да, бе, обзаведена е. Даже има тук някакви рафтови чудеси. Ехе, кома направи ти, бе? Троши си... Ехе, че и две легла. Вече има храна за животните, ячице има тук едно. Чай да го проверя. То е за взимане, добре. Така, още едно ячице има и то е за взимане. О, и тук има още едно ячице. Чай да взема да им се... Да го заредим. А, то е заредим, бе? Или не? Кое да заредиш? Аз го заредих, братле. Аз го заредих, да. Добре. Леко си яйцата, бе, леко е. Къде са, бе? Аз ги оправих. А. Ама ще стиш ли тук? Ай, още едно яйце има. Чай, че не съм го видял. Ай, Цвети беше казала нещо. Зори. Цвети, Зори, да. Зори. Да, какво беше казала? Беше казала за акитата. Някаква идея беше дала. Добре, нещо не трябва. Знам. Някакъв не контейнер ми показа. Ето, нали е това къде ти го държиш? Фойерверките на портала на фермата за официалното откриване. Ники, ти ли играл ли си блудбокса? Не, даже не знам за какво става въпрос. А, момчета, помислих едно топиле за гумата. Стига, бе. Да, ми стига, бе. Беше едно топиле и го взех и викам, що ни влиза това, ако? Горко топиле. Да, явно го стресирах. Тия пилета за нищо ги нямаме. Чай да видя, имат ли я? Акано. При прасенцата. Тук е толкова варил, ще го сложа, братле. И ще сложа това отгоре, защото не виждам яйцата. Аз да ти кажа, много не искам да са вра при пилетата, защото им такова яйцата и ма е страдане. Ето бе. Събирам тук акито. Айде бе, мръдни от тука бе. Айде гъци. Пуши. Гей, са къде са? Защо така са такова всички яйца? Всички кокошки на едно място. А, така. А, добре, оправи ги. Ако искаш да ги разредя малко. Не. Моля те, съкън. Ама знаеш ли какво, бе? Добре, ние хубаво го правим тоя тор. Ама ние не наторяваме това. Еми, ако искаш, дай да го пробваме да го използваме. Той фертилайзъра беше свършил, нали? Да, ето. Ето. Наторяваш? Еми, той много бързо свършва, бе, братле. Той е само за едно растение. Еми, той е... иска пацули това нещо, то да не е... Мистър Светло. Здравей, има малко пиле, да, играе за Рубен жив. Е, нали съм е играл кокошка? Служи в храната, но кокошката е азот. Какъв азот, какво е това? Какви игри ще играеш? Играем след тази, ще играем пъмпинг симулатор. Например, още един кокошарник. Нямам нужда, момчета, от още. Чакай да видя къщата, аз не влезам да видя къщата. Един голям кокошарник да направим. Не може да по-нататък. Почеш и мидъл. Какво правиш, бе, бате? То тук е много яко, бе.
Ела да виж, спалня. Въх! Моля да спим в тази спалня. Охо, чай да сейфам. И то две легла големи. Мале, и тук мога да цъкна лампата. Е, е, е. Цъкам, ела, те цъкам навсякъде искам. Хайде, че не мога влезе да мине през вратата. На тая лампа не се цъка. А моля си купуваме някакви работи. А има ли ключ? А, има ключ. Братле, мога да цъкаме лампите. Ай, стига. А мога ли да пусна телевизора? Аз ще цъкам навсякъде. То тук тока е безплатен. Да, няма... имаме стелажи. Чакай. Мога да нареждаме някакви... Братле, това е най-скъпата къща. Явно има за какво. Пуснах телевизора, братле! Стига, къде си? Я! Real Estate. Да, таре другата игра, къде игра? Best Property Solutions. Ай, стига толкова. Не, Христо, не играе тая игра, братленци. Аз основно играя GTA 5, Farming Simulator 22. Е, от този тип. Long Drive съм играл, Ники ма запали да играе, но нещо много ми се струва багясала. В смисъл, нямах нервите и времето да се занимавам да ръкомахам с ръце в опите да направя нещо. И я върнах от Steam. Иначе я имах, поиграх я може би час-два и това беше. Основно играе GTA, Human Fall Flat, Euro Truck Simulator, Farming Simulator. Отскоро и Ранч Симулатор. Братле, виж какъв кокошарник има тука, бе, брат. Еми да, дай да греднем малко кокошарника, да размножим кокошките. Ами добре, дай, къде да сложим коко... Ей, тук ще го, е така да го сложим, а по другия ще го разрушим. Да. Ама ние за да го разрушим, трябва да направим новия. Да. Ако искаш... Ето? Ма не бе, ето го, бе, тука. Или там искаш чак до това. Еми, до прасетата ли? Не, абсолютно никакви претенции нямам. Защото виждам, че това тук мога да влезеш вътре и те кокошките винаги ще са тук вътре, братле, разбираш ли? Мисъл, аз даже не мога да си го представя. Иска 100, иска 52 метал и 100. Но предполагам, че влизаш вътре и обираш яйцата и ще е супер по-лесно. BMG не съм играл. Смисъл, добавил съм си я в любимите, но не съм я... Не съм си я купил на този етап. Давай да режем дървец пока. Добре. Аз съм чувал, че в водата на кокошките се слага син камък за черупката на яйцата или нещо подобно. Не съм чувал, не знам, може. Нямал съм кокошки, освен тук в играта. Иначе не съм гледал кокошки. Стилажите са засирени. Добре, че не е руско предаване. Иго. Добре, че? Направо се е цял бунгал за кокошки. Не знам, бе, някакво руско предаване, но не знам за какво става. Мале, ватенце! А чакай, ще ти носа дънерите, ела. Аз зарежа ли, бе? Значи, като ти кажа, че в момента настриваме 130 човека, искам да ги поздравиш. Ево, здравейте, момчета. Надявам се да ви е интересно и да се забавлявате с нещата, които правим и с тези, които от време на време се случват. Стана тъмно, ако искаш, или ще изчакаме още малко да се... Да, още малко и да ходя да палиме фойерверките. Аз верно за майтапа ще застана точно на фойерверките. Не бе, не те бе, братко, ще има да се запалиш. Аз не си пусна биксенова. Сега в момента им чуш, че играем The Forest, разбираш ли? С тия трупи. Малко да. Нали? Да. Ме ми се ще обаче наистина да я пробваме The Forest. Ами вече може да я пробваме, защото ти си с нов компютър и предполагам, че ще бърви супер. Още по-добре. Souls of the Forest, да. Така че може да направим, ето сега го казвам, мога да направим Souls of the Forest на стрим. Братле, тук намерих едно яйце. Намерих яйце в гората, братленце. Ето го. Е, това е. Как така намерих яйце тук в кокошарника, преди да има кокошки? Доца, ако си гледал Ловци на митове, ако си спомняш, те имаха един манекен точно за такива опити. В случая аз играя тая роля. И разбивам и митове с Ники.
Христо Русев, Ники, ти играл ли си BMG Drive? Да, да, и си пробвал съм играта, обаче нещо не мога да се оправя с... Има някакъв там нещо... Да, и аз просто не съм я купил. Нещо с настройките има, не мога да... Не знам как да играя. Между другото, това е една от причините, поради която... В смисъл, кеф има играта, изглежда супер интересна. Просто причината, поради която ние... Не съм си я взял, е именно настройките. Чай да затворя кокошките, бе, бе, че то... Какво стана с прасето, бе? Прасето го закарах, ако искаш, ти му кажи здрасти. Я да го видя, къде е? А те спът? А те вече са станали много големи прасете, бе, братле. Е то това, виж го къде е легналото. То като умряло. Ама я е живо. Я един път с пистолета, завиждали ще се да разболи. Сега, искам да ти кажа, че в момента имаме две мъжки прасета и едно женско. Така че не знам. Аз на моя стрим в момента имам двама човека, от които един е доцата. И тук си водим някакъв разговор за, за ловци на митове. Дяволче! Доколкото знам, вика, на Никит любимата му игра е с My Summer Car. Стига, братле. Аз къщи ти какво стана? Е, Тонка, ето е къщата, ватнице. Ето е къщата. Къщата е чисто нова. Ела да паляме форверките и да си лягам. Само останаха ми две трупи. Кокошарникът трябва да е близо до варила с храната в неговия обхват. Румба, канала на момчето, с което игра се казва Вожда 89. Да бе, братленце, виж, виж. Дадаха акъл момчета ли? Да, много хубав акъл дадах. Браво. Ние за това сме на, на лайв, за да не дей да слагаш такова, не дей да слагаш дъска. Не, нищо не съм слагал. Добре, дай да палим фитила. Браво, Марти. Благодаря ти, братле. Жив и здрав. Да, да, не, благодаря, защото просто чакай да направим голям куп. Чакай, бе, идвам, бе, дай ми една секунда само. Да, чакай, да. Дай ми една секундичка. Да. Момчета, много макив колко боцки скача този моят персонаж. Ще палиш ли фитила? Не, ти ще го палиш фитила. Оставя отговорна задача. Чакай да изкарам пистолета, за да бъда прецизен. Така, чакай, бе, дръпни се, бе. Е, няма ли да пробваме това? Готово, бягай. Загаси си, а така. Айде, момчета, фойерверки. Честита нова година. Бате, много е яко това, бе, братле. Искаш ли да вземем, искаш ли да вземем 5-6 кутии с различни неща и да ги пускаме една след друга? Може да се направи това нещо. Не знам дали знаеш, обаче има една супер интересна игра, която е свързана точно с пиратки и с такива зари. Виша в Steam, аз ще я шерна. Аз ще, вече съм ще купил. Ще прогледна. Айде да лягам. Да. Чифлям въоръжен в къщата.